първите 10 упражнения, казах, са навързани едно след друго. Различните фигури, които се провождат тези движения, тези идеи, заложени в първите 10 упражнения, а всяка една фигура в паневритмието отговаря на дадена идея, на дадена сила, на дадена енергия, които съответно идват от Божествения свят, от духовния свят и от физическия свят. Започват с трите пръста. Божественият свят работи на физическия свят с числото 3. Числото 3 е норма, с която Божественият свят работи на физическия свят. Тоест палецът, показалецът и средният пръст. В официалната църква това е Бог Отец, Бог Син и Светия Дух. Трите пръста са допряни, останалите пръсти са в мека дъга и така поставени в ямките на рамената, отиват настрани и се връщат отново. Какво означава това? Това означава посяване на семенце от Божествения свят. Тук е момента да отбележа, че първоначално учителя е дал тази фигура с длани нагоре. В последствие обаче той е дал с длани надолу. Защо? Той знае. Но това е задача, върху която не е излишно ние да мислим. И така, пробуждането. Показвам фигурите на ръцете. И различните фигури, които следват, са свързани с различните 10 упражнения. От тук, в един музикален момент, ръцете идват на педя пред слънчевия възел. Защо слънчевия възел? Защото слънчевия възел е вратата на космическата любов. През слънчевия възел навлиза космическата любов у нас. Когато ние изпратиме мисълта в слънчевия възел, тогава ние съзнателно се отваряме за космическата любов. Не, че иначе тя не влиза в нас. Тя влиза, защото той, слънчевия възел, е свързан с вегетативната, с симпатичната, а оттам с вегетативната нервна система. Тоест, тя управлява вегетативната нервна система, всички по-съзнателни процеси у нас и у животните. Обаче те се управляват от висшият разум. Така че и така, и несъзнателно ние приемаме пак космическата любов. Обаче друго нещо, което насочи, когато насочим и мисълта към слънчевия възел, тогава връзката става двупосочна. И както казахме, съзнанието привлича енергиите на разумната природа. Ние се свързваме съзнателно с енергиите на разумната природа. Съзнателен обмен с енергията на разумната природа. Това е паневритмията. Паневритмията е много нещо. Едва ли има нещо, което да не е паневритмията. Тоест, паневритмията не е всичко отрицателно. Не е паневритмия. А всичко положително е паневритмия. И така, при втората фигура, която се нарича примирение, ръцете идват на педя пред слънчевия възел. Трите пръста отново са допряни, сега ще покажа в профила. Пак тези три пръста, те играят роля само в първите 10 упражнения. Насочена е ръката така, пръстите са насочени предимно напред и в много меки дъги отиват отново на височина на рамената. Примирение. Пробуждащата се човешка душа търси да установи контакти с всички пробуждащи се души. По най-меките линии на примирението. Тук е моментът да отбележа, че в паневритмите участват всички геометрични линии. Прави, криви, смесени или вълнообразни. Те са свързани естествено с различни сили в природата.
кривите линии, за които в момента става дума, са свързани с енергиите на любовта. Правите линии са свързани с енергиите на волята, а смесените или вълнообразните са свързани с енергиите на мъдростта. Т.е. участват сърцето, умът и волята на човека. И затова учителят казва: волята е дете на сърцето и на ума. Тези наши два органи обославят всъщност детето, каквато майката и бащата, каквото такова и детето. За съжаление, тези два органа, чрез които се изявява душата и духът, не са толкова съвършени, колкото е съвършена самата душа и самия дух, за които учителя казва, че те са завършили своята еволюция. Значи душата и духът са завършили своята еволюция, но органите, чрез които те се изявяват у нас, сърцето и ума, уви, не са толкова съвършени. И ето още една задача на разумния човек, желаещ да усъвършенства себе си. Да усъвършенстваме нашето сърце, да усъвършенстваме нашия ум, за да може нашата воля да бъде разумна воля, да бъде една воля от по-висше качество. И така, примирението. А защо на височината на рамената? Височината на рамената, диафрагмата, главата. Физическия свят от земята до диафрагмата. От диафрагмата до рамената кореспондираме с духовния свят, т.е. белите дробове, сърцето, така нататък, слънчевия възел са свързани с духовния свят, а главата с инструмент на божествения свят. За слънчевия възел учителя казва, че той е завършил своята еволюция. Бившата столица на човека. Първите християни са контактували с ангелския свят направо чрез слънчевия възел. А тази столица, този подарък от висши разумни същества, във всъщност те първа предстои да бъде развит. Ето е нашата задача, която е съвсем не е лека, е много сериозна и много отговорна. От 50 мозъчни центъра ние се служим горе-долу само с 10. Значи, колко много възможности имаме. Няма условия на земята, казва учителя, при които би могъл да бъде създаден този орган. Следователно, той е създаден при други условия и просто подарен от първата раса, която явно е пришелец от по-висши други цивилизации. Вълшебен подарък за нас, хората. За сега ние не сме го още усвоили и не можем да работим с пълния капацитет, но възможностите, които са заложени в този компютър, са невероятни, защото човекът представлява един микрокосмос. Значи силите, които са създали макрокосмоса, мегакосмоса, те са създали и човека. Това са същите сили. И като така, възможностите, които се крият в мега и в макрокосмоса, се крият и в нас. И така бихме могли да изтълкуваме, че Господ създаде човекът по образ и подобие свое. Тоест, у нас се крият възможностите да бъдем богове и ние сме биле, но са ни изгонили бе от рая. Но това е друга тема на разговор. И така, един груб пример. Например, да си представим, че ни подаряват един космически кораб с всички възможности по галактики, по звезди, по мъглевини, но ние сме изучили да пътуваме само от София до Варна. Но в този космически кораб има такива технически възможности, че ние можем да литнем из Вселената. Това е нашият мозък. Това е този висш подарък, който нашите приятели, които са минали по нашия път, познават всичките капани, клопки, съблазни, възможности за грешки.
са ни подарили. И затова нашата задача е да работим и да развиваме. Нашата нервна система е в процес на развитие. И тя се стимулира, ако ние съвсем съзнателно, добре би било и в самия живот, вървиме стъпвайки първо на пръсти, после на пети. Ако може камерата да покаже, значи стъпваме първо на пръсти, после на пети, избягва се сътресението на гръбначният мозък и се стимулират най-финните разклонения на нашата нервна система. Спазваме, както казах, вертикалната ос и още малко по стойката и по крачките. Крачките трябва да бъдат малки. Защо? Защото така работи еволюцията. Това е еволюционният път. Постепенно, без сътресения, полека-полека, както стават процесите в природата, за които вече споменахме. Това е всъщност нормалният ход на първите 10 упражнения. Изправената стойка, погледът е на височината на главата, но малко над. Малко над така. Значи не хоризонтален, малко над хоризонта. Тялото е изправено, рамената са назад. Стъпваме първо на пръсти, после на пети. Водещо начало, както казахме, е слънчевият възел. И на тази нормална, нормален ход, нормална стъпка, значи когато в бъдеще кажем нормална стъпка, имаме предвид точно това изправеното тяло, малките крачки и стъпване първо на пръсти, после на пети. Обяснихме вече какви съображения. И така да се върнем на фигурите. Втората фигура е примирение. Ето тук работят силите на любовта, кривите линии. Ето тук отиваме до границата на Божествения свят. Това е границата между духовния и Божествения свят. Значи, забележете, първите 10 упражнения се развиват тук, в областта на духовния свят. Диафрагма, раменен пояс. Но още с първият жест се посаждат семенца от Божествения свят. Примирението, мекия принцип, любовта разрешава всичките проблеми. От любовта и дявола се страхува, казва учител. Няма нещо, което да оплаши дявола, обаче любовта го плаши. И така, от тука имаме преход към даването. Ръцете са в областта на сърцето. Хората, които имат дълги ръце като мен, за да могат от областта на сърцето да направят фигурата даване, трябва да дръпнат лактите малко назад. И тогава вече имаме едно изнасяне на ръцете до височината на кръста, височината на диафрагмата, като че ли носиме някаква хубава табла с подаръци, с хубави плодове, с плодовете на нашата душа. Любов, кротост, благост, търпение, добродетели, които предстои да развиваме. А добродетелите, казва учителя, са онзи капитал, около който започват да кръжат силите на разумната природа. Ето защо би трябвало да се въведе паневритмите в училищата, за да възпитава добродетелите у малките деца. И така, даването, приемането. Давам, приемам. Забележете, аз не казвам давам и взимам, а казвам давам, приемам. Защото можеш да вземеш нещо, което не ти се дава. Но можеш да приемеш само нещо, което ти се дава. Давам с любов, приемам с любов. Великият принцип на обмена на енергии. Закона на даването. Колкото повече даваш, толкова повече ще получаваш. Човек трябва да бъде като извор. Колкото повече дава, но да дава с любов, толкова повече ще получава. Колкото повече стиска, това е вода, която е като еспреш, тя ще започне да бладясва, да се мирисва и отидаха качествата. А ако тя се движи и раздава, става все по-богата и по-богата. От даването има преход към възлизането. Ще покажа в профил.
Дясната ръка отива нагоре, лявата назад, ръцете се редуват. Стремежът е, понеже говорим за пролета, стремежът е на човешката душа, която е затворена в нашето тяло, да се върне по-близо, по-бързо в своята звездна родина. Затова стремежът е като че ли да отиде още по-нагоре. Още по-нагоре, още по-нагоре. И тя не може толкова бързо да се върне. Има много сложни задачи да решава на Земята. Погледа следва ръката. Мисълта минава през предната ръка до края на пръста. И отива, отива надалеч. Много е важно мисълта да премине през цялата ръка. И ръката, която отива назад също. Значи, отивайки нагоре, мисълта прекарвам през ръката и минава до върха на пръстите. Тоест, владее се ръката до последната секунда, до върха на ногтите. И след това слизащата ръка отива назад. Възлизането, това е редуване на радости и скърби. Е, тъжно е, когато има скърби, но пък толкова по-ценно е, когато след скърбите дойдат радостите, иначе не бихме ги оценили. Ръката, когато е назад, сме в долината на скръбта. А когато отиваме горе, се изкачваме в царството на радостта. Тоест, радостите ни носят откровения, а скърбите и тъгите ни разкриват тайни. Значи, не може без скърби. На Земята поне е така. И така, възлизането при един музикален момент, лявата ръка изчаква слизащата дясна ръка и двете ръце устремно отиват нагоре, следвани от погледа. Погледа обикновено следва ръце или ръка, която отива нагоре. Това упражнение се нарича дигане. Пробуждащата човешка душа вече иска колкото се може по-бърже да извърви своя еволюционен път, но то не става толкова бърже, и затова като някаква лодка се движи. Движи нашето тяло, разбира се. Това е зов. Зов за любов, за братство, за единение. Зов, който ни говори, че иде новата епоха на любовта. Новата епоха и новата култура и новата раса, която ще донесе любовта на човечеството. Между прочим, сърцето като израз на любовта, а славянската раса като сърце от космическия човек, именно има за задача, сега излизайки на сцената, да покаже възможностите на любовта. Възможностите на човешката любов, която може да извърши чудеса, да издигне човека до нивото на божество. И така, зов към новото. От тука, отгоре, лявата ръка отива на кръста, дясната застава пред гърдите. Упражнението се нарича отваряне. Ето една решителна линия. Движенията в паневритмията са меки, пластични, красиви, непрекъснати, елегантни, бих казала дори. Но тук-там има енергичен акцент, което показва, че ето една резултатна, т.е. ето я волята. Ето един жест на воля. Права линия. Отварям се за всичко положително. Хигиена на три нива. Не само във физически живот да бъда чиста. Чисти мисли, чисти чувства, чисти постъпки. Само положително. Затварям се за всичко отрицателно. Няма да ревнувам, няма да завиждам, няма да пожелавам неща невъзможни. И така нататък. Всичко отрицателно зад гърба. Ще работя само с положителни неща. Следващото упражнение.
Двете ръце се срещат пак пред слънчевият възел. Нарича се освобождаване. Единствена фигура в паневритмията, за първи път и за последен път, юмрук. Като че ли сме хванали някаква тежка верига или някаква здрава пръчка и искаме да я щупим или да я скъсаме. Ако е пръчка, щупва се първо така, показвам бавно. И така. Значи, допират се кокълчетата на показалците, на педя пред слънчевия възел. Решително късам и хвърлям. Какво късам и хвърлям? Късам оковите на кармата. Забържете с каква линия се къса. Решителен жест? Да. Обаче работят кривите линии, т.е. линиите на любовта. Само с любовта може да се решат тежките задачи на кармата. Ние живеем точно в едно такова време. Когато всички в този ликвидационен век, щом сме тук, имаме да плащаме доста поне лихви кармични. Сега е момента, може да не ни е много лесно, но да платиме тези кармични, да разрешиме тези кармични задачи и да влеземе в света на дихармата, т.е. в света на любовта. Само с помощта на любовта, на прощата и на саможертвата, неща, които донесе Христос, идвайки на земята, бихме могли да разрешиме тази трудна задача. Значи освобождаването, освобождаваме се, късаме тези вериги, след това идва радостта от победата, че сме се освободили, всички вериги са хвърлени зад нас, зад мен всички отрицателни мисли, чувства, постъпки. Влизам в един радостен свят, слънчев, пълен с цветя, любов, хармония с всички живи същества. Съвсем съзнателно. Човек може съвсем съзнателно да се научи полека-полека да обича и тази любов да се разширява, да се разширява, да се разширява. Това е една от задачите на паневритмията. Да ни научи да излеземе от тесната егоистична любов, обичам себе си, малко повече обичам жена си, мъжа си, обичам детето си, обичам семейството си, обичам рода си, обичам народа си, обичам цялото човечество, обичам цялата природа около мен. Обичам целия космос, обичам небето, звездите, вятъра, облаците, слънцето. Ето го възходящия път на любовта. Това е един от методите на паневритмията, да ни научим да обичаме. И тази любов да се разширява и да расте, и да расте, и да расте. В паневритмията тя е заложена в 10-то упражнение. Но сега сме още на освобождаването. След това радостта от освобождаването и на пляскане. Пляскане на същото място, на педя пред слънчевия възел. И като че ли по инерция ръцете отиват малко по-нагоре. Пляскат и по инерция образуват една красива, едва разпукваща се пъпка цветна, да кажем на роза. Тази разпукваща се пъпка, но още не ръцевтяла, е всъщност нашата душа, която радвайки се, освобождавайки се от оковите на всички отрицателни мисли, чувства и постъпки, е готова да се разпука и да разцъфти в красивото цвете на любовта, което разцъфтява чак в лъчите. Ето една отпратка към лъчите. Ето един разцъфтял цвят. Ето е пъпката. И така, радостта от освобождението, ръцете пак отиват на височина на рамената и пак пляскаме
От тук ръцете се обръщат перпендикулярно към земята и като че ли прегръщаме въздуха, трите пръста отново влизат в действие. Показвам ги. До устата обръщат се, след което отиват в такова движение пак. Като че ли загребваме, дишаме през носа, издишаме през устата. Дишаме през носа, връщаме, издишаме през носа. Упражнението се нарича дишане, но се нарича се още и чистене. Значи въздухът, като влезе в нас, минава причистване. Чистене. Чистота в нашето тяло, чистота в нашите мисли, чистота в нашите чувства, чистота в нашите постъпки. Тоест, да няма корист. Една черква, признавам аз, казва учителя, тази, която служи безкористно на Бога. Това е Божествената черква. И така, причистени, още има едно друго тълкование, посяване на Словото Божие, защото си идва до устата. Значи ние ставаме проводници на Божието Слово. И вдъхна Господ душа на човека. Вдъхна. И създаде Господ Бог човека по своя образ и подобие. Това е деветото упражнение, след което следва десетото упражнение, летенето. Импулсът идва отново от слънчевия възел, предава се зад на плещите и летим, ще покажа в профил, пас, летим мощно с трите дяла на ръката, физически, духовен, божествен. Участват, значи, мощен подем. Идваш от слънчевия възел, предаваш се на ръцете. Пробуждащата се душа иска да литне, като гълъбите, които летят тук около нас, с всички останали пробуждащи души, като едно ято. Или възприемам Божествената любов, ползвам се от нея, и я предавам на всички живи същества. Аз съм тази антена, която я приемам, не я задържам за себе си. И я предавам на всички живи същества. Когато се играе паневритми на физическия свят, играе се и в духовния свят. Ето ги гълъбите полетяха. И така завършват първите 10 упражнения, които са фигури върху, както споменах, нормалният ход на краката. Последно се прибира останалия назад крак. Това е принцип в паневритмата. Все едно кой крак. Прибират се първо крака и тогава се свалят ръцете. Първият ден на пролетта. Първият ден на пролетта. Първият ден. Тяло по природе, слънце не то.
nosi cvetova i plodova, nosi i pesni i ljubi, polni svijeta tvar život, budi rado svog duhot, razveseljova srca da mi. Grej, slunce to blago dotno, svemu bežno cijelo to zemljo, i otiča spere svi bezbroj cvetlja. Bljaskom izvezni briljanti svetli skazani jomo, едно от важните правила в паневритмията е играещите да спазват дистанцията помежду си, т.е. дистанцията между двойките да е една ръка разстояние. Учителя много е държал, дори когато кръгът не е пълен и не може да бъде на една ръка разстояние, то поне разстоянията между двойките да бъдат еднакви. Тези дистанции той е наричал портите. Често е поглеждал и казвал: затворете портите, затворете портите. Природа полі, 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 полі,
Ограй, и лъчи обилно лей, всичко радва средите. Първите 10 упражнения могат да бъдат и разгледани като двойната спирала на молекулата на ДНК, чието откритие станало в 20 век и трима от четиримата откриватели са нобелисти. Но аз искам тук да ви спомена, че когато веднъж бях в Ватикана като студентка и се озовах на върха на Ватикана и слизах по една каменна пътека, мислейки, че е една вътре в една кула, когато слезах долу, всъщност видях, че тази пътека е двойна. Тоест тя върви. Върват двойни пътеки от двете страни и чак долу се разбира, че са две пътеки, които горе изглеждат като една. Може би не е много ясно моето обяснение, но искам да кажа, че формулата, може би не, но идеята за двойната спирала, която е всъщност фигурата на молекулата на ДНК, е била известна много преди да бъде открита в 20 век. Още много открития са били станали в древни времена и в последствие се наложило да бъдат отново направени, отново открити. Между другото и тази. Та в първите 10 упражнения, като в молекулата на ДНК са закодирани всъщност всички важни моменти в човешката еволюция, в възходящия път на човешката душа, които играят решаваща роля за по-нататъчното й развитие. Тоест, заштриховани са само дадени фигури, са дадени като штрих, които в последствие в развитието на паневритмията, първи дял, втори дял, аз дадах един пример само с пляскането, погледнете с един аналитичен поглед, се вижда как те се развиват, как се разцъфтяват тези фигури в своята пълнота. И тогава може да се разбере тяхната загадъчна роля в първите 10 упражнения. Само като штрих. Но важни. Процеси, които са едноактни, като раждането, например, са загатнати в първите упражнения. Или както цъфти едно цвете с един жест. Този жест повече не се среща в паневритмите. Тоест едноактни процеси в човешкия живот, в еволюцията на човека, в природата около нас, са дадени с един жест, който повече не се явява. Но други важни моменти, които ще станат, както плодникът е скрит в цветеца на плодното дърво, да кажем на ябълката, отначало се вижда само един красив цвят. Но тези красиви цвечета отпадат после. Важното всъщност е плодникът, който в последствие почва да расте, да расте, да расте, да расте, докато стане един хубав плод, който озрява. А зрелите плодове, казва учителя, плодовете на вашия труд ще ги видите чак, когато отидете в невидимия свят. И не случайно във фигурата на пентаграма дървото има 12 плода. Духовният свят работи с числото 12. Така завършват първите 10 упражнения, които включват всъщност в себе си тайната на последващото развитие, разцъфтяване на човешката душа и разцъфтяването и разширението на нашето съзнание. Паневритмията почива на 7 основни принципа, които са всъщност
принципите на универсума. Числото 7 е божествено число. Не случайно. Тези 7 принципа са следните. Принцип на разума. Всичко е ум и разум. Всичко във Вселената е разумно. Независимо дали ние го проумяваме или не. Вторият принцип е принцип на съответствията, на подобията. Има съответствие между идея, тон, форма, цвят, число и така нататък. Може да намерим много примери за съответствия в живота около нас. Трети важен принцип е принципа на трептенията или на движенията. Всичко около нас трепти, всичко се движи. Трептенията или движенията се различават естествено по чистота. От физическия през духовния към божествения свят трептенията се увеличават по своята чистота. Значи най-бавни са във физическия свят, все по-забързани са в духовния свят и най-голямата чистота е вече към божественият свят. Друг основен принцип, на който е изграден универсума и влиза естествено и паневритмията, валиден, това е принципът на полярността. Дуалистичният принцип. Женското, мъжкото начало, полюсите на Земята. Полюси има и в цветята, и в растенията, и въобще около нас. Ако се загледаме от тази гледна точка, може да се дадат много примери за полярността, принцип на поляритета. Петият принцип, това е принципът на ритъма. Принципът на вечното движение на повторението. Ритъм около нас, колкото искате, като се почне от музиката и се свърши в ритмичното повтаряне. Например, на сезоните, пролет, лято, есен, зима и пак, има ритмичност в историческите, повторяемост в историческите процеси и явления. Друг принцип, това е принципът на причина и последствия, причинно-следствената връзка. Един пример, тежък пример за това е въпросът за кармата. Защо ме наказваш, Господи? Господ не е инстанцията, която наказва. Друга инстанцията, която наказва. Господ е всеблаг, всемилостив, всеопрощаваш. Но по парата, която ние сме надробили в минали животи или може би в тази, трябва да си изсърваме. Причини и последствия. И друг принцип, това е принципът на единството. Това е онзи универсален принцип, който трябва да го наречем, от нас зависи как ще го наречем, разумното начало, абсолюта, разумната природа, Бог, Аллах, няма значение. Този принцип на единство управлява цялата Вселена. Независимо дали сходствата са близки или далечни, но те съществуват. И тези 7 принципа ние може отчетливо да ги различим в паневритмата, ако погледнем с един така научен поглед. Единайсто упражнение е вера. Е вера значи роден от Бога. Еве е принцип на раждането. Ра, Бог на слънцето у египтяните. Е вера роден от Бога. При евера сме обърнати с лице към центъра. Ако приемаме, че тук са музикантите от лявата ми страна и тук е центъра, значи сме обърнати
с лице към центъра. При евера имаме обръщане с лице към центъра, с гръб към центъра, с лице напред. Когато сме обърнати с лице към центъра, ние работим с енергиите, които слизат чрез музикантите, да приемем, че те са центъра, чрез музикантите слиза божествената енергия в най-чистият вид. Затова музикантите носят много голяма отговорност за хармонията. Защото нарушили сте хармонията при тях, тя веднага рефлектира върху целия кръг и свали вибрациите общо на всички участници. И така божествената енергия, която слиза отгоре, минава чрез музикантите и идва към играещите, обърнати с лице към центъра, това е приемане на енергиите и работа, личната работа на човека с енергиите, които получава от космоса чрез Слънцето, защото Слънцето трансформира, първо генерира и след това трансформира космическите енергии, за да ги направи удобни за нас същества от три измерения, да можем да ги ползваме. Тоест, директно ние не можем да ползваме космическата енергия. Тя трябва да бъде трансформирана чрез Слънцето. Значи, това е индивидуалната работа, когато сме обърнати с лице към центъра. Когато сме обърнати с гръб към центъра, ние предаваме всичко, каквото сме получили от нашия баща, от Бога, предаваме го на света. Т.е. ние контактуваме със света, когато се обърнем с лице към периферията. Друго нещо при евера и по принцип в паневритмите. Когато се работи с лявата страна, това е сърцето, това са енергиите на сърцето, това е женският принцип. Когато се обърнем надясно, това е мъжкият принцип, това е разума, това е мъдростта. В евера имаме обръщане наляво, имаме после обръщане надясно, имаме и движение напред. Ръцете при евера са на 45 градуса назад. Сета отиват на 45 градуса напред. Сета отиват на 45 градуса назад. Защо е важен този градус? Учителя много държи на него. Този ъгъл от 45 градуса във всъщност очертава най-правилните електромагнитни течения в нас, в нашата аура. Защото нашата аура не е експонирана само напред. Тя е и над нас, и зад нас, и пред нас, и под нас. Тоест, ние сме, да кажем, като жълтъка в едно яйце, извинявам се за прагматичният пример, но така е по-образно. Както е жълтъкът в едно яйце, да кажем, това е физическото ни тяло, който плува в белтъка, който е ограничен от черупката на яйцето. Черупката на яйцето, това е нашата аура. Има една хубава фреска в Александър Невски, където много ясно са очертани на Христос, при образа на Христос е тези три пояса, тези два пояса, като се почне от Христос, около Христос. Апропо Христос, в Евангелията на апостолите попада в един момент, когато има много хора около него и той казва: кой се допря до мен? А учениците му казват: ами блъсканици, учителю, народ. Той казва: не. Христос с аурата си усеща, че това е онази жена, която 12 години е страдала от кръвоизлив. И с голямата си вяра тя се допира с цел от към страната на гърба му, с цел да почерпи енергия от него, защото вярва, че ако се допре до него, ще оздравее. И действително тя оздравява и той казва: голяма е вярата ти, жено. Благодарение на вярата тя оздравява. Ето, значи, той усеща, кой се допира до неговата ура, пробива външната черупка
и черпи от неговото енергийно поле, както днес екстрасенсите се изразяват за аурата, енергийното поле. Дали ще го наречеме биополе или ще го наречеме аура, това са терминологии, които всъщност означават едно и също нещо. И така в Евера се очертават всъщност, спазвайки тези 45 градуса напред и назад, ние очертаваме границата на нашата аура. От лявата страна работиме с енергиите на любовта, женският принцип. Обърнати отдясно, през призмата на мъжкия принцип, отивайки напред, се ражда радостта. Т.е. от любовта и мъдростта, от жената и мъжа се ражда радостта. Радост ти, дете от рая, ти божествен ясен плам. Ние пристъпаме в омая към небесния ти храм. Твой светъл чар с появато и що светски нрав дели. Братя всички люди стават, щом с крила повееш ти. Геният на немският народ Шилер, одата на радостта. И друг един велик немец, който ни дава музикален еквивалент на тази ода на радостта в финала на деветата симфония. И така, от любовта и мъдростта се ражда радостта, а движението напред е напред към истината, великата реалност. Сега ще го покажа срещу камерата, за да е по-ясно. Ето ми лявата, дясната напред. Едно, две, три. Едно, две, три. Значи през любовта, през радостта към истината, през мъдростта, през радостта към истината, великата реалност. Как трябва да се изучава упражнението Евера? След първите 10 упражнения, които, както казахме, са един малък цикъл и върват на един обикновен ход, просто не мислим за краката при първите 10 упражнения, след това обаче е нужно да се изучават първо стъпките, а после движенията на ръцете. Затова сега ще покажа стъпките на Евера. Изходно положение. Тежестта на тялото е на левия крак, тялото е обърнато към центъра с лице. Дясният крак е готов да почне, т.е. упряне с върха на пръстите напред. За удобство, когато ще показваме стъпките, ще слагам ръцете на кръста, за да не се разсейва погледа. Тръгваме с десния крак. Едно, стъпка напред. Две, стъпка напред. Три, връщаме се на десния крак. Ляв, десен, връщам на левия. Десен, ляв, връщам на десния. Ляв, десен, връщам на левия. Десен, ляв, връщам на десния. Едно, две, с лице сме към центъра. Едно, две, с гръб сме. Едно, две, три. Едно, две, три. Изходно положение. Тежестта на тялото на левия крак, с лице сме обърнати към центъра, т.е. към оркестъра. Ръцете са на 45 градуса назад, с длани към тялото. Стъпка на десния крак, ръце отиват напред в нежен полет. Погледът ги следва. Връщаме на десния крак, ръце минават плътно край тялото, с меки движения, остават дланите към тялото, отиват назад на 45 градуса. Ляв полет, връщаме на левия. Десен полет, връщаме на десния. Ляв, десен, връщаме на левия крак. Десен, ляв, назад. Упражнението завършва с полет, нежен полет напред. Какво изразяват тези движения? Енергиите от земята минават през нас, отиват към слънцето, взимаме енергиите на слънцето, минават през нас, отиват
към Земята. Това е регулиране на енергията на Слънцето и Земята в нас. Евера! Слънце погрей, дари злачи цветенца ви, предвиги нас на раниного сторжено и граем ни. Участващите в паневритмията са обърнати с лице към центъра. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. На, го, ре, да, по. Летим! Упражнението завършва, като се свалят ръцете отстрани. Какво означава това упражнение? Скачането е единственото упражнение, при което участниците се навеждат надолу. Поклон пред великият Творец, пред великото разумно начало. Благодарност за това, което Господ ни дава. Живот, любов, хармония, условия да се проявим. Това е поклонът, това е радостта, а пляскането е израз на радостта. И когато ръцете са от раменете нагоре, винаги имаме връзка с Божественият свят. Завършвайки упражнението, ръцете се свалят отстрани, т.е. ние сваляме божествените енергии през духовния свят надолу в физическият свят.